Тъжен ден за избирателите на ГЕРБ, които досега вярваха, че Бойко Борисов не е зависим от Делян Пеевски и че не е предал всъщност властта в ГЕРБ на Делян Пеевски, че не е предал гласовете на избирателите си на Делян Пеевски. Самия Борисов преди броени минути каза, че правителство на ГЕРБ вече може да има единствено ако той е премиер или Пеевски е министър. Да, правилно чухте. Или той премиер, или Пеевски министър. Чуйте и ще се включим пак. От първия ден на това правителство пред вас съм заявявал, че той е с мандата на ГЕРБ, но това е като един служебен мандат. Правителство на Борисов ще има, когато Борисов е премиер. Или Пеевски е министър. Да му отговоря. Ние след 8-те избора дадохме възможност да има едно редовно правителство и си поставихме цел еврозоната. Да изчакаме 4 и 5 юни, след това ключовата дата е 10 юли, мисля, че беше Европейския съвет и след това ще разговаряме по каквито искате теми. Ако не вярвате на ушите си, нека да го чуем пак. Правителство на Борисов ще има, когато Борисов е премиер или Пеевски е министър. Това е, уважаеми български граждани и избиратели на ГЕРБ в частност, истината. Борисов е неспособен да се откъсне от Делян Пеевски. Борисов е принуден от зависимостите си да обслужва всички интереси на Делян Пеевски. Делян Пеевски му диктува цялото поведение на Борисов. Борисов изглежда стар, безпомощен, предаден на властта на Делян Пеевски, но той предава заради собственото си оцеляване вашите интереси. Гласовете на българските граждани, дадени на избори, гласовете на собствените му избиратели на ГЕРБ, дадени на избори, той подарява в услуга на Делян Пеевски, който използва тези гласове за влиянието в Народното събрание да прокарва корупционните си политики и да краде парите на българските граждани. Борисов помага за това. Той е инструмент за това.